чатке сега. Май ние за нищо не ставаме. Даже и за спам не ставаме. Да можех да се севна тъй, как бях преди 40 години. Аз ще ти копи-пейсна една снимка, кога бях на 25. Ама наш каква красавица бях! Без никакви бъгове. Пък сега цялата съм станала за рестартиране. Целият ми текстов се е набръчкал. Ау, чаки! Какво? Мисля да приказват ми и аз забравих, че имам работа. Каква? Трябва да компилирам един боб на дядото, че пак ще ми направи намръщена емотикона. Ама да вземеш да ми дадеш у нас твоята лъжица, голямата, че моите са се зипирани версии. Чакай, Нитке, че аз на отия седнах миналата седмица и аз се виж хисторито. Какво с нещо, мачатке? Как да няма? Миналата седмица ти се логна у нас и ми е рекоесна. Ами, ти май нещо ма лъжиш. Да, или? Лъжанта, ти ме лъжкиня ли ма наричаш? Да ти се скапи скайпа дано. Магарито ти троянски кон да стане. Уието усъти да се бъкни и нека всички да видят какво криеш у май документ. Да качиш 300 гигабайта дано. Всичките на корема и бедрата дано. Да ти се срути кучината и да те форматира прасето. Кучето ти на оптичен кабел да се обеси. Да ти се скапят антивируса и да ти влязат черви в ябълките. Цялото ти лице на пиксели да стане. Да ти се скапят драйверите на мотиката и с ръце да копай земята. Ти нещо май, Ама, и лицето ти на пиксели да стане. И още CD-ROM да ти влезе в къщата и да ти открадне всичките вещи. И компа ли, мачатке? Компа да ти го открадне, всичкото да ти вземе. Пепел ти на USB входа. Повече няма да правя с тебе ни аудио, ни видеочат. Няма ти нищо да знам. Много важно! Дреме ме на дънната платка. Хакерка с хакерка. Мили деца, искам да ви поднеса със следващата песен Милион рози и нека по бъдещия си път срещате само добри хора и наистина пътя ви да бъде осеян с милион рози. На добър час!